Често ли имате неприятно подуване, газове или тежест в корема? Това е проблем, който много хора подценяват, а всъщност е ясен сигнал, че балансът в чревната флора липсва. Нашите черва не са единствено орган за храносмилане, те са дом на милиарди полезни бактерии, които имат ключова роля за доброто здраве. Когато този баланс липсва, започват да се появяват болки, лошо храносмилане, подуване и дори спад в енергията и настроението. Добрата новина е, че с помощта на правилните храни можем да върнем равновесието и да помогнем на тялото си да работи по естествен и здравословен начин. В тази тема ще видим кои са най-добрите храни за поддържане на здрава чревна флора и как те могат да редуцират подуването и тежестта. Защо чревната флора е толкова важна и как нейният дисбаланс води до подуване? Чревната флора, позната още като чревна микробиота, е съвкупност от милиарди полезни бактерии, които живеят в нашия храносмилателен тракт. Те не само съществуват там, те имат ключова роля за правилното храносмилане, усвояването на хранителните вещества и дори за здравето на имунната система. Когато балансът между добрите и вредните бактерии е проблемен, започват да се появяват симптомите на това състояние. Един от най-често срещаните е подуването на корема. Този проблем може да се усети след хранене или да се усеща през целия ден, създавайки чувство на тежест и дискомфорт. Причините за дисбаланс в чревната флора са много – прекомерна консумация на преработени храни и захар, антибиотично лечение, хроничен стрес, липса на движение и дори липса на сън. Всички тези фактори отслабват полезните бактерии и позволяват на патогенните микроорганизми да се развият. Когато това се случи, храносмилането става бавно и неефективно. Храната започва да ферментира по неправилен начин в червата, което води до натрупване на газове, чувство на подуване и болка. Освен това, проблемната чревна бариера може да допринася за възпаления, нисък имунитет и дори проблеми с кожата и настроението. Добрата новина е, че балансът може да бъде регулиран. С правилните храни и навици можем да подкрепим полезните бактерии, да премахнем подуването и да върнем усещането за лекота и комфорт в ежедневието си. Балансираната чревна флора е ключ към добро храносмилане, силен имунитет и повече енергия. Когато полезните бактерии в червата намалеят, често се появяват подуване, газове и усещане за тежест. Добрата новина е, че с правилните храни можем да възвърнем естествения баланс и да се почувстваме леки и спокойни. Ето кои са най-полезните храни за регулиране на чревната флора. 1. Кисело мляко и кефир. Те са естествен източник на пробиотици, добрите бактерии, които поддържат здравословния микробиом. Редовната консумация на кисело мляко или кефир подпомага храносмилането и намалява подуването. Най-добре е да избираме натурални варианти без захар. 2. Кисело зеле и ферментирали зеленчуци. Ферментацията е един от най-древните начини за запазване на храната, а ползите за червата са безценни. Киселото зеле, туршиите и кимчи са богати на живи култури и ензими, които подпомагат възстановяването на чревната флора. 3. Чесън и лук. Тези ароматни зеленчуци са естествени пребиотици, храни, които подхранват добрите бактерии в червата. Редовната им употреба не само подобрява микрофлората, но и намалява риска от подуване и инфекции. 4. Банани. Лесно достъпни и вкусни, бананите съдържат фибри и пребиотични вещества, които стимулират растежа на полезните бактерии. Те подпомагат плавното храносмилане и са отличен избор за закуска или междинно хранене. 5. Пълнозърнести храни. Фибрите в пълнозърнестите храни поддържат редовни червата и балансират нивата на кръвната захар. Те създават благоприятна среда за развитието на полезни бактерии и намаляват риска от подуване и запек. 6. Джинджифил и мента. Тези билки имат естествено противовъзпалително и спазмолитично действие. Джинджифилът стимулира храносмилането, а чай от мента облегчава газове и спомага за отпускане на червата. 7. Ленено семе и чия. Богати на омега-3 масни киселини и разтворими фибри,
тези семена подпомагат движението на храната през червата и намаляват възпаленията. Накиснати предварително във вода или добавени към кисело мляко, те са чудесна подкрепа за чревната флора. Допълнителни съвети за здрава чревна флора и по-малко подуване. Поддържането на балансирана чревна флора не зависи единствено от храните, които приемаме. Има няколко лесни, но изключително важни навика, които могат да помогнат на храносмилането и да премахнат усещането за подуване. Едно. Достатъчно вода. Водата е ключова за правилната работа на стомашно-чревния тракт. Тя помага за лесното придвижване на храната, подпомага усвояването на хранителните вещества и предотвратява запек, една от основните причини за подуване. Стремете се към поне 2 литра вода на ден, като може да включите и билков чай без захар. 2. Редуцирайте храните, които предизвикват газове. Някои продукти, макар и полезни, често причиняват газове и подуване. Това са, например, бобовите култури, карфиолът, газираните напитки и пържените храни. Не е нужно да ги изключвате напълно, но е добре да следите как тялото ви реагира и да регулирате количеството според вашия комфорт. 3. Активен начин на живот. Липсата на физическа активност забавя метаболизма и храносмилането. Една кратка разходка след хранене може да направи чудеса, тя стимулира перисталтиката, намалява риска от подуване и подобрява кръвообращението. Дори час ходене дневно може да окаже осезаем ефект върху здравето на червата. 4. Ящете бавно и с внимание. Често подуването не е резултат от самата храна, а от начина, по който ядем. Бързото хранене води до поглъщане на повече въздух, което предизвиква газове и тежест. Опитайте да дъвчете храната добре и спокойно, така помагате на организма си да усвои максимално полезните вещества. 5. Редуцирайте стреса. Хроничният стрес е един от най-големите врагове на чревния баланс. Той променя състава на микрофлората и води до чести проблеми с подуване. Практики като дълбоко дишане, медитация или просто повече време сред природата могат да редуцират напрежението и да възвърнат хармонията в храносмилателната система. Възстановяването на чревната флора не е сложно, то започва с малки промени в менюто. Ако включите тези храни в ежедневното си хранене, ще усетите по-малко подуване, по-леко храносмилане и повече енергия. Здравата чревна флора е резултат не само от правилно подбрани храни, но и от ежедневните ни навици. Достатъчно вода, умерено движение, внимание към начина на хранене и грижа за психичното здраве са лесни стъпки, които намаляват подуването и подкрепят цялостното ни благосъстояние. Чревната флора е едно от най-ценните съкровища на нашето здраве. Балансът на добрите бактерии в червата не само подпомага правилното храносмилане, но и укрепва имунната система, влияе на настроението и ни помага да се чувстваме по-леки и енергични. Когато този баланс се наруши, най-често усещаме подуване, тежест и дискомфорт – сигнали, които тялото ни изпраща, за да ни напомни да се погрижим за себе си. Добрата новина е, че възстановяването на чревната флора може да започне още днес, само с малки промени в храненето. Включването на пробиотични и пребиотични храни като кисело мляко, кефир, ферментирали зеленчуци, чесън, лук и банани е естествен и лесен начин да подхраним полезните бактерии. А когато добавим повече фибри, семена и билки като джинджифил и мента, намаляваме и неприятното подуване. Може да споделите в коментарите какво използвате вие, защото вашият опит ще бъде полезен и на други. Ако темата ви е била полезна, абонирайте се за нашия канал Моето здраве с камбанката. Понякога именно една малка промяна в начина на хранене е достатъчна, за да върнем хармонията в тялото и живота си.